Здравейте! Тук сме с нашата приятелка Адичка в Майнкрафт, иначе Ади, както и да е. Днес ще играем Capture the Flag. И който не знае какво е Capture the Flag, и между другото, ако решите кое ядем, бира ни фастъче. А те? Да, ви са яде. Ако не знае някой какво е Capture the Flag, то е ние тук са целим с лъкове, мечове, бимса. И аз много често. Да, ама и тя ме разтепала два пъти. Както те. В момента тя вика, ооо. Както те. Тя в момента... Къде си? Ама аз съм тук на моята кула. Аз ще на друга. Да. Чакай, че имам две гащи. Две гащи. Не знам, че му гледа добре. Чакайте да се доближа. Аз говоря най-стил. Да се доближа тук телефона, не е, че да чува. Да ще чува. Чакай да се кача. И те така може да я цепим, докато тя тръгва да се катери. Охо! Ти заболя явно. Окей. Много сме смотани, може да целим. Сега се опитаме да я килнем малко те, да я цепнем, ако тя се покаже как хората. Аз нямам стрели, аз не мога да стрелям. Дай ми стрелничка да взема една стрела. Ти не може да вземеш цялото Infinity Lock, чакай. Отидви в базата там, виж къде пише Arrows там. Абе, я стрелни да видя какво. Не може да вземеш. Стрелничка Добре, съм. добре. Чакай, че не мога да се прицела. Тя ще ме караш да хода там. Да, Ама моля да не ме цели. няма. В базата. Там където си чакай ми. Кой се телепортува? Ти? Не. Аз карам. Между другото забравих. Както де. Между другото, като излезе Minecraft 14.0, ще кача клип на геймплей, т.е. ще обясня всичко за него, новите апдейти, новите неща, т.н. И обещавам ви като идея. Ако не забравя, Facebook страницата ви ще има отдолу името ми. Харесайте я, пишете ми. Дрън, знаете си. Ако нещо не качвам клипове, Facebook страницата, пишете ми съобщение. Или ми пращате по приятелство ден. Покана за приятелство. Пишете ми SMS. Съобщение ден. И проблема ще бъде оправен. Абе, престани бе! Муньо. Абе. Как се спуснах? Кой ще целиш ти бе? Тебе. Кой ще целиш ти бе? Тебе. Криво. Не може да се криеш така. Аз не се крия. Аз съм се тикнал в блокчето в момента. Между другото в момента тук са целим като нубове. И който умре първи, него си проблема. Аз тук мърдам, доджвам като про. Който не знае какво значи доджвам. Тоест, мърдвам се в последния момент и успявам да спася от стрелата. Не само стрелата, всичко не. Примерно, ако той някаква кола да ви смаже, вие са мръднете в последния момент. Независимо в игра или в истинския живот. О, хедшот! Хедшот ли беше? О, втори. Криво. Аре бе, няма ли да я цепна малко те? Мене ли? О, този път в кръка. Пак не успях. По-дясно трябва да се целя. Ади бе, много съм крив. Как си признава? О, благодаря. Това беше... Да бе, аз та целя над главата точно. Ау, цеп. Цеп. Вземаш ли се?
Колко сърца ти бия? Де да знам. На колко си? На 1. Ууу! Това беше жестоко поражение. Между другото, ако не знаете, аз съм секси гърл. Сега ще ви покажа моят графически. Ей, мати. Мати сама. Както и де. Тя е с скина на Алекс. Аз съм някакво готино мати. Няма да идваш тук. Къде къде отиваш? Да си взема нещата. Какво правиш под мене, бе? Мале, гледайте колко стрели на бучотка. 2. Кой? Ти. Не мога да си взема стрелата. Бък. Не бях аз. Виждате, той е дисконектна, вие не виждате, аз виждам. Дисконектна, не бях аз. Дай да хванеш от моя интернет. Да, няма да е лоша идея. Да, чакай сега да се го пусна. Чакай малко. Още не се опитвай. Айде, давай. Дай сканиране. Между другото няма да разна такива моменти, когато примерно сега каза за интернета. Ще ме слушате, който е нуб, ще излезе от клипа и т.н. Между другото напомня сега идеалния момент, на който му харесва клипа да даде лайк за клипа и да се абонира за мене. Вече имам 4 абоната, давайте! Трябват ми повече. На 12 абоната може да има giveaway. Не, няма да има. Ако някой не знае какво е giveaway, някоя платена игра, я давам безплатно в интернет. Абсурд да го направя. Аз не съм толкова богат. Чувам зомби. Магазин отгоре. Ай, аз бях малко. Не, наистина. Ей, зенце! Абе, стига ти! Аз както шегата съм пробвал. Извинявай. Защо не се абонираш за този пак? Секси гърл. Добре, за секси гърл. Сега Ако още един път ме убиеш, ще влезе в страницата ти. Аз къде отивам? не знаеш. Ще влезе в страницата ти в YouTube. Ще напиша като коментар клиповете ти не струват и да видим колко ще е приятно. И ще бана от YouTube за вреди. Седи, кога трябва да тръгнеш към колата. Аз ще слагам бронята. И че каква броня имаш? Тя голяма броня. Така че падна. Ако някой пак пита, ям пастъци. А и аз ям пастъци. Да. Хората. Да, ми се яде. Сам да ядеш вънка. Ти вкусни пастъци. Се вънка. Да, мам сега. Нищо. Как се познавах? Уху! Уху! Ага. Така. Да, Еби, за малко, ако беше скочила, може да му отседи. Над главата ми. Няма сане. Криво. За малко. Много съм крив. Аз все едно не. Той аз съм крив като папка. Да, на училище. Ширин. Шаная. Снимам клип с Валко. Хамстера, дето е хамстера, не е Валко. И една от нашия клас Ширин. Извинете. Ширин. Някаква се повикла. И аз, матиле! И она, що ма? И аз на кой ще кажеш ме? И няма да казвам какво казах после, защото... Тей. Не е за ефир. Не е за пред телевизия. Ще го излучат господа на екран. Да.
Как ма цепна в главата. Уйте, бе. Как ма заби. Не става. Не. 15% материя, хора. Ти заболя. Стига. Спри. Стоп. В главата мина. В главата. Той така. Няма. До главата ми. Хората сега ще виждат как се опитвам от цели жалко. Малко криво. Как му зацепи? Ау! Спри, бе! Хорица, не мога да го отрепа този. Колко пъти. Не става. Това е. Да. Ехе! Аз хора съм запуснал те. И тя ма цепи. Не бе. За малко. Ама не. То съм мърдаш, бе. Няма да цели хора. Тя е гати пот. Излез, бе. Излезнал съм. Аз не съм влизал, да. Не мога да тази луча. Ма ти много ниско са цели, ще ли са по-горе? Ето, виждаш ли? Да, ще оцеля стъклата, така ще ги щупа. Никой оцели стъклата. Малко по-надолу. Подкачай. Ми съвета. Мамо, колко малко сърца съм, 4,5. Не, ти са много. Малко са. За Майнкрафт. Да, искаш да те убия. Не. Да, в принцип. Абе! Спри се! Еко, оставих от началото, ама сега няма да стане. Ау! Не, две сърца! Едно сърце! Не! Сега свещам как някои хора ще кажат, защо беше опънал лъка, а не стреляше. Защото ми бъгна 3 скрине на лъка. В момента си бях махнал ръката. Отивам на лов за паят.
И да ти оберем нещата, естествено. Не, да, бягам от това. Шегувам се, писах с гърл. Само. Това е... Да, На тебе напаях на стъклото. Ще ме избута. Help me! Help me, please! О май! Добре, кликна. Да. Не. Сега те не влизаш на каналото. Аз ще обърна нещата. На, те падаха долу. Знам, аз съм долу. Ти иде и чупи нищо. Ами да, защото се напът наша паска чупи. Ни да излиза Ендерман. Обичам ги. Аз го пръскам. Не бе. Добре, няма да цели излез. Айде, дай. Стига, бе. Добре, спирам излез. Къде да изляза? Там на това. Да скоча долу. Не бе, не, защо мреш? Дай. Аз сега ще влеза вътре, да го чупна малко, после ще го оправя. Абе, не бе! Изядох от това сега. И то ме направи за някакъв път. Или то... Не, има птичка, ти говоря. Добре. Уж казвам да прецелил. Секси гърл. Кой ще обиждаш? Е, дай да не си дам майте ми.